Мои стихове. Анита Секирата. Към тебе. Защо ли правиш се на Бог? Защо си мислиш и за строг? Или на някого да угодиш? Перо владееш, грешиш. Сладкодуми отнесеност, на нечия душа обреченост. Дай ми и аз ще ти дам. Сам вкарваш се във филм голям. Зависимост и отчаяние. Причиняваш си страдания. Не се гаси той, що не гасне. А който може, просто може. И няма в мен и да угасне силата. На смъртно ложе чакаш ме от злоба завис. Каква омраза и ненавист. Бъди себе си, човече, не слугувай на химери. И макар от мен далече, не кълни, не се звери. Душа болна се лекува, власт, слава си купува. Не обиждай, не мързи, възмездие си просиш ти. Уста си черна затвори. Душата си от грях спаси. Самочувствието е вредно, в твоя случай непотребно. Пея, свиря, композирам и за кой ли път умирам? Но с перото в ръка никога не съм сама. Хамелеон си, драги, го зная. Бумеранга ще ти види края. Повикало, обадило се, да. Гроб други му не дей копа.